И така, скъпи приятели, откривам първата сбирка на Гражданския борд за свободни и прозрачни избори. Добре знаете нашето заявление още при встъпването в длъжност, че като правителство, служебно правителство, избрано след една много тежка година, ние поехме от ангажимента да организираме и да произведем свободни и честни избори в България, заедно с гражданското общество. Активното участие на различните структури, на различните неправителствени организации, които говорят и действат от името на активната част на гражданското общество в България. Затова мога да кажа, че тук хората, които сме се събрали, освен официалните длъжностни лица, които имат пряко отговорност за изборите, тук има и представители на близо 40 неправителствени организации. Поканени са в лично качество и редица експерти, водещи авторитети в областта на изборния процес. Поканени сме и студенти, които имат отношение към изборното законодателство. Ето го професор Михаил Константинов. Просто не можех да си представя, че изборния борд може да се дава без него. Тук е и професор Димитър Димитров и въобще познавате се добре от предходни периоди на съвместна работа. Така или иначе, съвсем накратко, гражданският борд е една независима експертно-консултативен орган, който вече има една богата практика от предходните общи парламентарни избори преди една година, когато се сложи началото на тази традиция. Имаме така една чудесна експертиза в лицето на хората, които присъстват тук, хора, които имат какво да кажат. И разбира се, аз призовавам към една повишена бдителност. Всички критики, всички препоръки, които ще се отправят от изборния борд, незабавно ще бъдат разгледани от официалните институции. Знаете много добре, че поеха личната отговорност за организирането и произвеждането на тези избори от името на правителството на Република България. Така че при мен функционира една работна група, чийто координатор е професор Емилия Друмева, също ваш стар познайник. Всяка сутрин, преди началото на работния ден, ние започваме с изборните въпроси. И това е вече близо 10 дни се работи по този начин. Сутринта, 8:30, 9 без 15 в тази зона се събира тази работна група и следим дейността на администрацията на Министерския съвет, на отделните ведомства, по хронограмата за изборите, такава каквато съществува и при ЦИК, и Обществения съвет при ЦИК. Много внимателно следим всички задачи, които излизат на дневен ред, да не пропуснем нещо, да не позволим и сянка на съмнение да падне върху процеса на подготовка и произвеждане на изборите. Бордът, в крайна сметка, е една платформа за осъществяване на конструктивен диалог между институциите. В неговата работа ще участват и представители на Министерство на вътрешните работи, Министерство на външните работи, заместник министра на външните работи, госпожа Капка Тодорова е до мен. Това, което искам да кажа, е, че сме подготвили един план за работата. Не бих искал още на първото заседание да се опитаме да изчерпим абсолютно всички въпроси. Ще ви бъде предложен план за работата по-късно, така че заседанията да бъдат тематични, точно така, заседанията да бъдат тематични и да можем да се концентрираме върху отделните фази на изборния процес, отделните проблеми, разговора да стане задълбочен и да се извлече от него, разбира се, максимална полза. Наред с това, при нас ще участват и представители на Регионалното министерство, по-специално Главна дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване, прочутата служба ГРАО. Познавате всички господин Иван Гетов.
Той провери унази знаменита подписка за референдума, провери и сега подписките на партиите. Каквото и да се каже, тази служба си върши работата професионално, тя си има своите критерии. Каквито и недоразумения да имало между нас, те си остават в миналото, сега трябва да си свършим добре работата за изборите. Аз ги поздравих за онзи много специфичен случай, когато не са направили компромис. Знаете, че има една партия, на която не са и достигнали всичко на всичко три подписа, но критерият е един еднакъв за всички. И действително, така трябва да се прилага закона без компромис, без уговорки. Прокуратурата, разбира се, ще участва в работата на нашия изборен борд. Поканени са и са обещали да бъдат на наше разположение. Въобще, както вече казах, това ще бъде един канал за размяна на информация, един двустранен диалог. Така че вие да получавате своевременна информация за това, което се случва и на свой ред да може да отправяте и вашите критики и препоръки. Каквото и да се каже, ние ще го обсъждаме и ще се произнасяме по него. Той ще реагираме на всички евентуални критики. Надяваме се, че на всяко наше заседание ще участват и представители на Централната избирателна комисия. Много се надяваме да е така. Разбира се, вие на свой ред също ще общувате на ваши форуми или съвещателни органи при вас, но би било добре да сме в постоянен контакт. И най-сетне, разбира се, медиите са винаги добре дошли на нашите заседания. Ще има информация на страницата на правителството, а и надяваме се, че отделни медии ще излъчват пряко заседанията на изборния борд, както ми подсказва професор Домова, в реално време, което е изключително значение. Тоест, това, което се случва тук, ще става достояние незабавно на нашата общественост. Професор Домова, след малко, като й дам думата, ще ви представи правилата за работата на изборния борд. Обогатили сме ги в сравнение с познатите на повечето от вас правила от предходната изборна кампания. Евентуално, ако решите, към борда ще бъде създаден и секретариат. Въобще да бъдат създадени всякакви условия, логистични, технологични, за да можете добре да си вършите работата и да изпитвате удовлетворение от нея, защото крайната цел е една за всички. Може би вече го наложих като клише, когато нещо се повтаря, но крайната цел е да произведем ни свободни и демократични избори, които дадат легитимен резултат, който се приема от всички и не се оспорва от никого. Красиво е да се каже, трудно е да се направи. Във всеки случай пожелавам ви успешна работа. Всички знаете, че тази дейност е в полза на обществен интерес, затова тя е безплатна, безвъзмезна, но вие сами сте избрали това да бъдете застъпници на обществен интерес. Така е, в този смисъл аз ви приветствам още веднъж. Добре дошли и искам да ви пожелая спорна и успешна работа. Давам думата на професор Емилия Друбева. Ако не възразявате, аз бих искал да се оттегля, но ще бъда на ваше разположение по всяко време. Ако се наложи, викате ми, идвам, явявам се и отговарям на всички въпроси, когато възникат някакви тежки проблеми, които не търпят отлагане. Така че, надявам се, няма да възразите да се оттегля. Професор Друмева, поемете нещата във вашите сигурни, здрави и опитни ръце. Заповядайте. Благодаря ви. Добър ден, уважаеми дами и господа. Добър ден, драги приятели. Много от нас, които сме в тази зала, се познаваме, обединявани общата кауза. Изкушени сме от материята за изборите и убедена съм, всеки полага усилия, доколкото може, за осъществяването на тази кауза. Това е, което ни е събрало. Преди да направим представяне
един по един, т.е. да се запознаем, както му е реда. Позволете ми да представя накратко тук уважаемите дами и господа до мене. Вече беше споменато госпожа Катя Тодорова, заместник министър на външните работи. В нейно лице и въобще в лицето на представители на Министерство на външните работи ще имаме почти постоянен партньор, т.е. адресат на наши въпроси, търсене на пресна актуална информация, коментар, обяснение, така че залагаме много на тяхната експертиза. Господин Филип Гунев, заместник министър на вътрешните работи, несъмнено опита, дейността, цялото експертно знание на това ведомство и неговите служби също ще бъдат предмет на жив интерес, в това съм сигурна, защото това министерство с неговите служители носи тежката отговорност за осигуряване на реда, на сигурността и на още задачи. Имаме тук и уважаван гост от Министерство на регионалното развитие, господин Иван Гетов, директор на тази главна дирекция в Министерството, известна с абревиатурата ГРАО, която така проверява подписи в подкрепа на партии, актуализира избирателните списъци. Също към господин Гетов и неговата дирекция със сигурност ще имаме доста въпроси и очаквана информация. И разбира се, нашите уважавани представителки на Централната избирателна комисия, доцент Маргарита Златарева, заместник председател на комисията, и госпожа Иванка Грозева, дългогодишен опитен член на Централната комисия. Така, приветствам ги, че са сред нас на това първо заседание и ще очакваме и ще разчитаме на всяко наше заседание да има възможност представител или един или повече на Централната комисия да участва в заседанието, защото това участие несъмнено ще ни бъде изключително полезно. Централната комисия е държавен орган, който съгласно действащия закон има множество функции по организацията, по провеждането, въобще по цялостния изборен процес. И в лицето на тези ведомства и държавни органи, чието представители са и сред нас, ще имаме, уважаеми дами и господа, представяне всяка седмица на актуална справка. Тоест, вие ще имате на разположение при всяко заседание актуална, нали, справка със съвсем пресна информация за всичко, което е свършено, да кажем, за изминалата седмица по подготовка и организация на изборите. Съответно, по линия на външно министерство, на вътрешно, на прокуратура, на регионално развитие. Една практика, която някои от вас, които бяха членове на изборния борд от миналата година, познават такава справка, която считаме, че ще бъде полезна. И сега да започнем така, както е редно на един колективен орган, представяне, да се запознаем, а след нашето заседание пък ще можем и да се разменят мейл адреси и други координати.
Да започнем. Заповядайте от началото на масата. Добър ден, казвам се Мария Сими, Асоциация за балканско сътрудничество и представлявам Орлов мост за промяна. Работили сме в изправителния кодекс. Аз, извинявайте, че почвам с въпроси, гледах точка 7 от правилника и бих искала да обърна внимание да се вмъкне една точка, че гражданите не спазват своето задължение. Тогава, когато купуват гласовете си, те не спазват своето задължение да гласуват по съвест. И понеже прочетах, нали, за политическия натиск, който може да им бъде упражнен. Да, благодаря ви, но и нека сега в този рунд на представяне да спестим препоръките. След това, за това сме тук, за да обсъждаме. Така че ви моля да се ограничим само до името и до организацията, която представлявате. Казвам се Адриан Тодоров, представлявам Сдружение Младежки парламент. Здравейте, казвам се Таня Балова и представлявам Института за социална интеграция. Здравейте, казвам се Борислав Виларов и представлявам Българска асоциация за политически маркетинг и комуникации. Здравейте на всички, Линка Тонева, Асоциация Прозрачност без граници. Добър ден и от мен на всички. Даниел Стоянов, Асоциация за реинтеграция на осъдени лица и заместник-председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Здравейте, казвам се Йорданка Бачева, представител съм на Сдружение Нова алтернатива и съм член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Благодаря. Аз съм професор Михаил Мирчев от Гражданско сдружение ГИЗДИ. Здравейте, Константина Кипрова от Федерация на независимите студентски дружества. Здравейте, казвам се Антуанета Цонова и представлявам Институт за развитие на публичната среда. Здравейте от мен, аз съм Парван Симеонов от Галъп Интернешнъл. Здравейте, аз съм Антония Деларея и представлявам фондация Гласуване без граници. Здравейте от мен, казвам се Стефан Манов и представлявам гражданската инициатива Времени обществени съвети на българите в чужбина. И ми е особено приятно да съм тук, благодаря за поканата, която е своеобразно признание не само за работата на нашата организация, а и на българите в чужбина и други неправителствени организации по тази тема. Заповядайте, ако сме свършили от тази страна, от насрещната страна, който е от края. Ако няма други, Димитър Кисимов се казвам, представлявам най-многолюдното съсловие на българското общество, това на възрастните хора. Българска асоциация на пенсионерите. Благодаря ви. Здравейте и от мене. Аз представлявам едно съвсем младо сдружение, наречено Заедно за Какрина и съм негов председател от село Какрина, Ловешко. Добър ден. Представлявам себе си Димитър Димитров, се казвам, преподавам от 200 на години. Всичко, което е свързано с избори и политическо поведение, предполагам, че ще бъде полезен. Здравейте, казвам се Георги Балчев, представлявам Национално движение БГ Патриот. Здравейте, Сезгин Мехмед съм, представлявам фондация Младежка толерантност. Здравейте, добър ден на всички. Аз съм доктор Дончо Пачков и представлявам Българско сдружение за честни избори и граждански права Плевен. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Елена Николова и представлявам България на гражданите, част от реформаторите. Добър ден на всички, аз съм Галина Николова, представлявам Гражданско движение Днес, общество срещу произвола. Здравейте, аз се казвам Пройчо Караиванов и съм заместник представител на Българско сдружение честни избори и граждански права, Национална асоциация. Здравейте от мен. Аз съм представител на фондация Щедро, сравнително млада фондация. Илиев от
управителен съвет. Оттам нататък вече ще се виждате с моята колежка. Аз съм само за това заседание. Благодаря и успешна работа на всички. Здравейте, Петър Кичашки се казвам. В случая представлявам Асоциацията на младите юристи. Благодаря, колеги. Предлагам така да се обръщаме. Вече се разбрахме за общата ни кауза. По-голямата част от тези, които така са в списъка, вече в състава на членовете на този борд, присъстват, участват на днешното заседание. Видно, някои не са успели да дойдат, но да се надяваме, че на следващите заседания ще бъдем в по-широк, а може би и в по-тесен състав. Важното е да се събираме, да обсъждаме и да реализираме целта, която ни обединява. С поканата, която беше отправена към всички вас, сте получили и проект за правила, който е изготвен тук и е представен на вашето внимание. Подчертавам, това е проект. Затова сега е на нашето внимание. Вярвам, че всички са имали възможност да прочетат написаното и сега ще можем в така конструктивен дух да ги обсъдим, тези правила, и да се обединим, вярвам, около правила, по които ще работим. Преди това искам да отбележа, че заседанията на гражданския борд се предвижда да се случват в тази зала, което е гостоприемство на самата институция на Министерския съвет. Сигурно сте се запознали с проекта за правилата. Предвижда се редовни заседания всяка седмица, което не изключва провеждане на извънредни заседания, ако преценим такава потребност. За всяко заседание се изготвя стенограма. Стенограмата се качва на сайта на Министерския съвет, в който сайт има рубрика «Изборен борд». В тази рубрика по-настоящем, може би все още се намират материали от изборния борд, който функционираше 2013 година, но със създаването на този борд те ще бъдат архивирани и пространството е наше за стенограми и за някои други материали. Освен това, заседанието, редовните заседания, надявам се, ако се случат и извънредни, също се излъчват за медиите в реално време, което означава, че журналисти и в момента следят нашето заседание. Така, уважаеми колеги, едва ли е необходимо да правя някакво общо представяне на проекта за правилата. Този проект отразява разбирането за същността на този борд като едно тяло с експертно-консултативни функции. Негови членове са представители на неправителствени организации, които имат опит и експертиза в изборния процес. И свидетелство за това е, че всички тези организации са били регистрирани като наблюдатели на предходните избори. Това бяха избори за български членове на Европейския парламент. Също така, в правилата се предвижда възможност за представители и на други неправителствени организации, които сега се регистрират като
наблюдатели за предстоящите избори. Освен това и в работата са поканени и вече участват експерти в изборното право и процедури, както и така млади колеги, научни сътрудници, студенти, които така разработват, интересуват се, имат така вече формирано отношение към тази изборна материя. Участието е доброволно, участието е безвъзмездно, не се получава заплащане и възнаграждение, но пък участието е интересно и това е, споделям моето лично убеждение, с висока степен на полезност. И от нашата работа зависи наистина тази полезност да бъде реална. До тук спирам с тези общи думи и вие имате думата по проекта за правилата. Ако някой, би искал да изкаже едно общо виждане, след което предлагам да продължим член по член, така както са представени на вашето внимание. Заповядайте. Аз искам да кажа нещо по отношение на периодичността на наше заседание. Струва ми се, че ако правим заседание само в сряда или само в понеделник, това ще бъдат само 5 заседания до самия изборен ден. Моето предложение конкретно е следното. Днешното заседание е в сряда, следващото е в понеделник, а по-следващото бъде в петък, после пак в сряда. И така ще направим 8 заседания до изборен ден, като последното ни заседание ще бъде в петъка преди изборите и е малко според мен по-добре. Да не е един път седмично, а 3 пъти на 2 седмици. Благодаря ви. Да, разбира се, веднага искам да приведа едно съображение, което заслужава внимание. Тук сме гости и това, за което така има яснота поне към момента, е това, което се предлага в проекта за правилата, понеделник. Това, което вие предлагате, разбира се, се записва и ще бъде предложено, заслужава внимание, но заслужава и съвместяване, доколко, как, къде може да бъде възможно. Значи, ако искам да изразя едно такова мнение, че ние от провинцията, където сме, нали, националните офиси, не е възможно да присъстваме постоянно на тия събирания, нали, във връзка с борда. И това е един голям проблем, а пък ама ли да кажем, вземат се на съкът и ново друго, тогава хептен няма как да стане. И предложението ми е, нали, наистина с най-големи подробности, когато не присъстваме на тия сбирки, нали, на борда, да бъде най-подробно кой, къде, как и какво е казал и какво мнение е дал по въпроса, нали, за да знаем, нали, общо, за да сме в час. Иначе друг начин няма. Значи националния офис е в Плевен. А и не само, той и други има такива. Да, благодаря ви. Първо, това към всички се обръщам, това е молба на стенографа. Когато се взима думата, всеки да си казва името за стенограмата. Иначе на разположение ще има стенограма, така че на сайта всеки може да види кой какво е казал съвсем точно. Освен това, от страна на секретарията на борда има така изявена воля и ще бъде правено. След всеко заседание ще се прави едно резюме на обсъдени въпроси, основни положения, основни идеи, изказани, споделени, информация, отговори на среща получени. Тоест, освен стенограмата, ще има и едно сбито summary, така, резюме на протеклото заседание. –
Даниела Димова, телевизия СКАТ. Искам да ви задам един такъв въпрос. Как борда ще гарантира прозрачни и свободни избори, при положение, че в него влизат неправителствени организации, някои от които са скандално известни от предишните евроизбори, като Фондация Младежка толерантност, близка до ДПС? Госпожо, малко ми е трудно да така в детайл да дам отговор. Аз се опитах да разясня как, на какъв принцип са отправени поканите за участие в борда. Принципът е стъпил изцяло върху обективен критерий. Този обективен критерий е качеството на конкретната организация, че е регистрирана в Централната избирателна комисия за наблюдател на предходните избори. А вече ако се погледне документацията на Централната избирателна комисия и действащия закон, там има редица изисквания, които трябва да бъдат изпълнени, за да бъде такъв субект регистриран като наблюдател. Така че формирането на членския състав е стъпил върху този обективен критерий, другия е вече експертното качество. Ако няма други въпроси, не виждам. Извинете, Илина Василева, телевизия Европа. Може добре, да заповядайте, да. Как борда ще предотврати и членовете на борда ще предотвратят втори Костин Бродски сценарий? Как бордът ще го предотврати? Точно така. Това е въпрос, който като че ли се поставя не веднъж, ето че и тук е поставен. Членовете на борда, ние всички тук сме обединени от доброто усилие да се случват позитивни събития в изборното пространство. Тоест, колкото може повече избиратели да отидем да гласуваме, да гласуваме както трябва, съгласно закона. Тоест, заложени са много изисквания, много контроли и на първо място, ако ние като избиратели ги спазваме, мисля, че рискът от това, за което задавате въпроса да се случи, е силно минимизиран. По въпроса, например, за избирателните списъци, аз след малко ще обсъждаме и възможните теми за следващите заседания. По тези въпроси очаквам също да имаме добра дискусия и съответно информация от компетентните органи, пак за усилията и за дейностите, които се извършват с цел такава случка да я няма, да е изключена от изборното пространство. Така че в крайна сметка от всички нас, като участници, зависи това. Зависи, разбира се, и от този тесен кръг, в който сега сме събрани. Полагането на добри усилия, ето това е и добрата воля, която убедена съм, трябва да е гарант такова събитие да не се случва. Други? Да, господин Кисимов, после вие заповядайте. Благодаря ви, госпожо Друмева. Искам да задам този въпрос и тук да стане малко ясно. Знаеме, че към ЦИК има Обществен граждански съвет. Сега правиме този граждански борд. До каква степен ще има, може би, някакво дублиране на тази дейност и това би трябвало да стане ясно. Гражданския борд би трябвало да има една своя дейност и до каква тази дейност, разбира, ще бъде оценявана по сериозност, а не да се загуби или да се омаловажи дейността на гражданския борд. Аз, доколкото знам, вие сте председател и на Обществения съвет към ЦИК. Освен това сте и съветник на министър-председателът.
Дайте да видим как и каква тежест ще има този граждански борд. Благодаря ви. Да, господин Кесимов, веднага имам отговор, но сигурно тук и от други членове на нашия борд ще има какво да кажат. Наистина, по закон, по действащия изборен кодекс, е предвиден граждански борд като консултативен орган, който да подпомага Централната избирателна комисия, т.е. едно постоянно тяло. Аз какво казах? Да, обществен съвет, прощавайте. Да, обществен съвет, изрично предвиден от изборния кодекс. Тоест едно консултативно тяло, което законът е разчел за мандата на Централната избирателна комисия. Тяло, което постоянно заседава и е в постоянен контакт и работи в взаимодействие с Централната комисия, изготвя становище. Да, аз съм член на този съвет. По-настоящем бях избрана като първи председател на този съвет. В сегашното ми качество да работя близо до министър-председателя на служебното правителство, аз не изпълнявам функциите ми на председател, те са възложени на заместник-председател на борда, но на Обществения съвет, но считам, че моето членство в Обществения съвет към момента в неизпълнение няма никаква пречка. А що се отнася до съвместното съществуване на този постоянен обществен съвет към Централната комисия и сегашния граждански борд за свободни и прозрачни избори, вторият е едно тяло, което се създава към служебното правителство. А служебното правителство е едно особено правителство, което е ограничено по време, с така особен характер и на всички е известно, че неговите правомощия приключват с съставянето на редовното правителство. Така че функционирането на този борд, в който сега сме се събрали, ще има времето, за което действа служебното правителство. Ето е първата разлика. И приключвам с още едно изречение. Лично аз считам, че това са две форми на общуване между държава и общество. И колкото повече ги има, стига те да работят и да осигуряват едно такова общуване чрез техното функциониране, считам, че това е от взаимна полза и за държавните органи, и за обществото. Освен мене, тук сред нас има и други представители, които са членове и на Обществения съвет. И считам, че функционирането на двете тела, на двете формации, всъщност е нещо повече, което обществото има. Да, заповядайте. Линка Тонева за протокола Прозрачност без граници. Професор Друмева, колеги, на мен ми се струва, че ние трябва буквално в спешен порядък така да влеземе оперативно в нашата работа. Не мога да не изразя известно безпокойство от факта, че всъщност една значителна част вече от подготвителната работа и на институциите, които организират изборния процес, пък и на нас като граждански наблюдатели, които следиме практически от насрочването на датата на изборите този процес, една голяма част от тази подготвителна работа вече тече. Важни решения вече се взимат, т.е. много важно е в момента и ние
наистина оперативно да подходим към своите задачи, така че да бъдем максимално полезни в оставащото, така или иначе сроковете без съмнение са кратки, и ще бъде наистина много важно за нас как имаме възможност да комуникираме наистина оперативно, не просто на едно заседание веднъж седмично, а така в един по-редовен порядък с институциите, които пряко са ангажирани в процеса. До този момент вече видяхме и някои известни полета на разминаване между институции. Само един пример мога да дам с организирането на машинното гласуване, нали, по отношение на план, сметката и броя на машини, които първоначално бяха предвидени и заявени от ЦИК. Впоследствие стана ясно, че по-малко има възможност да бъдат платени. Тоест има поредица от решения, които така или иначе текат. Сроковете също притискат и институциите, пък и нас, които сме събрали да бъдем полезни със своя опит и експертиза. Тоест призовавам наистина оперативно да приеме правилата за работа и възможно най-така в спешен порядък да започнем да си взаимодействаме. Благодаря. Други, още по въпроса, само едно изречение на господин Кицимов. Редица от препоръките, които бяха направени от изборния борд 2013 година, са възприети в действащото законодателство. Ако имаме повече време нататък, можем и да ги посочваме, така че това просто като отбелязване. Професор Константинов, заповядайте на микрофон. Натиснете. Разбира се, логично е първо да приемеме предложените правила, може би след изменения и след това да работим по същество. Аз обаче искам да ви обърна внимание върху нещо, което мисля, че е важно и с което почти веднага трябва да се заемем. Публикуваната в изборния кодекс методика за определяне на изборните резултати при избори за народни представители е грешна. Миналата година, 2013, методиката беше на ЦИК и тя съдържаше две фундаментални грешки. За щастие, те не се задействаха. Тези грешки влизат в сила само при определено разпределение на гласовете. Впоследствие една от тези грешки беше отстранена, по неизвестни за мен причини не отстраниха втората и сега законовия текст е дълбоко сбъркан. Така че просто предлагам едно от първите неща, които борда би трябвало да направи, да даде препоръка в това отношение. Ще бъде късно да изчакаме методиката да гръмне и да предизвикаме съмнение в изборния процес. Още веднъж, накратко, методиката е грешна. Как точно ще поправяме, защото тя е законов текст? Мисля, че трябва да дадем разумно предложение и на ЦИК и на другите органи. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, професор Константинов. За информация, да, веднага, след секунда, госпожа Цонева. Колеги, ще получите още днес, веднага след заседанието, писмени материали, които вече постъпват от членове на нашия борд. Единият от тях е на професор Константинов с негови бележки, свързани именно с методиката за изчисляване на резултатите на парламентарните избори и неговите предложения. В тази връзка искам да ви обърна внимание, че и в лицето на Централната комисия очакваме още решения, които те всяка седмица се произвеждат в немалко количество. Със сигурност очакваме и решения по този въпрос. Така че, но този материал на професор Константинов ще бъде, вие ще го получите и в наше заседание на едно, на повече, на всички, ще бъде предмет на обсъждане, съответно с поканване на експерти в тази материя. Също и ще получите и още писмен материал от Ивайло Цонев, не го виждам тук. Така че всичко, което постъпва и като писмени материали, нека да бъде в електронен вид, за да може веднага да бъде изпращан до всички членове. Госпожо Цонева, заповядайте.
Аз, разбира се, подкрепям идеята да сме по-оперативни и да преминем към приемане на правилата. Разбира се, професор Константинов направи заглавията. Методиката е грешна. Утре ще го прочетем във всички вестници и в интернет сайтовете след 10 минути. Очаквам да науча повече подробности за това. Мислех, че професор е участвал в писането и, но очевидно не е участвал. Така че вече имаме някакъв съспенс. Това, което аз предлагам, защото има въпроси към това, кои сме ние, защо сме членове на този орган, част от нас членуват в Обществения съвет, друга част не членуват. И за да сме по-прозрачни за обществото, бих призовала за следното. Преди време Централната избирателна комисия отправи апел, тъй като тя не може да задължи, организациите, които бяха регистрирани като наблюдатели на тези избори, да представят пред ЦИК своите констатации и наблюдения. Бих помолила тези организации, които не са се възползвали от тази покана, да го направят, за да може на сайта на ЦИК да бъде видяно кой с каква експертиза и с какъв кредит влиза в този публичен дебат. Това е важно, за да е ясно на всички какви наблюдения са извършили хората, които стоят около тази маса и не само, какви препоръки имат към процеса, защото това е добър фундамент за нашата работа. Второ, бих помолила Централната избирателна комисия, ако аз съм пропуснала, моля да ме извинят и може би те ще отговорят, да дадат повече яснота дали анализът за провеждане на предходните избори е готов, както предвижда изборният кодекс, защото този анализ и констатациите в него, и описаните практики, и пречки пред прилагането, включително на законодателството, макар и при други избори, в голяма част сигурно имат отношение към неща, които и практики, които ще се случват и при тези избори. Смятам, че този анализ е фундаментално важен, защото създаден от ЦИК и огласен от нея, той представлява документ с особено важно съдържание. Това са двете ми предложения, за да е ясно на тази маса, нали, кой по какъв начин отразил процеса, предишните избори, какви идеи има и на каква основа стъпва. Смятам, че е изключително важно заради отчетността, публичността и яснотата кой какви идеи има и какво предстои да отстоявам. Това беше моят апел. Да, благодаря. Имаме възможност, да, след това да е веднага реакцията, възможност да чуем доцент Маргарита Златарева от името на Централната комисия. Не протоколно, ще се обърна към всички уважаеми присъстващи. Конкретно отговарям на въпроса за анализа. ЦИК издаде бюлетин за изминалите избори за членове на Европейски парламент. Увода на този бюлетин, той е в два тома, резултатите от изборите, увода на този бюлетин е своеобразният отчет на ЦИК пред обществото. Анализа, разбира се, трябва да съдържа и предложения за изменения на действащия изборния кодекс, които предложения не са включени в увода, защото ЦИК прецени, че поради обективните обстоятелства, които в развитието на държавата, в момента няма парламент, на който да предложим изменение на изборния кодекс, поради което това липсва в нашия анализ. Предстои очевидно да се направи, но няма да бъде преди произвеждане на изборите за членове на Народно събрание. Призовавам ви да прочетете увода към бюлетина. Мога ли да използвам случая, че вие от ЦИК, нали, подтиквате този въпрос? Значи ние по време на изборите предишни години сме имали хора, нали, тези организации, които са участват в изборния процес, да си дадат, нали, актуалното състояние, наред с всички тия такова, какво представляват те, нали, както госпожата иска, нали, какви са техните способности, нали, за да проведат ни такива избори. Значи тая година на тия избори това нещо го нямаше и се получи какво? 36 000 наблюдатели, които така или иначе не се знае откъде са, кой са и за какво са.
И моите препоръки, понеже не се знае дали друг път ще бъдем тук, е това, нали, да го да се има в предвид и ако то се наложи, няма да имаме проблеми по време на изборите. И другото, което е, и свършвам и повече няма да се обаждам, това е свързано с контрол. Контрол от всичките институции, които са отговорни за изборите. Ама от всичките. Това е цялата работа, нали, която може да помогне да помогнем и ние по този начин и ние с нещо, което ние нямаме тия функции, да кажем, като на полицията, като на прокуратурата, като на каквото и да било, да следиме дали купуването на гласове или каквото и да е друго, да го удостоверяваме. Ами това, което исках да кажа, има обата ми, нали, ЦИК, ако е възможно да въведе едно такова правило, да се въведе, нали, както казваме, организацията, актуалното състояние на организацията, организацията, която дали може да направи изборите или не, и нещата ми се струва, че се оправят. Благодаря ви за вниманието. Тя организацията няма да прави избори. Не, Карайвенов, всъщност вие формулирахте две от темите, които да ги обсъждаме по-нататъка. Наблюдателите, контрола, всичко това от нас зависи, планираме го. А вие искахте, заповядайте, представете се стенограма, моля. Доктор Пачков от БСЧИ. Сега, аз съжалявам, че не можах веднага да получа възможност да говоря по въпросите, които бяха поставени. Затова сега ще се разреша, да не нарушавам много протокола, да говоря по два въпроса едновременно, за което и благодаря. Във връзка с въпрос, който колегата постави, че събиранията само в понеделник са малки по количество, предложи и петък. Аз се запознах много подробно с циркулярното писмо, което получихме всички. И там е предложена възможността за използване на комуникация по електронен адрес на госпожа Мирела Тотева. Да. И аз предлагам този въпрос повече да не го обсъждаме, като стигнем до такъв един вариант за решение. Всеки, който получи някакви възможности и желание да постави въпроси, може да го изпрати по този имейл. А предполагам, че не е проблем обратно да бъде организирано и препратено на всички останали. И те да си кажат нещо пак по имейл. Значи ние отиваме да правим електронно правителство, а тичаме да се събираме два пъти в седмицата. Мисля, че не е резонно. И мисля, че това е решение, което трябва да възприемем в днешните условия. Още повече, което господин Карайванов каза по отношение на хората, които пътуват от другаде. По отношение на случая на Костинброд, значи тук за да спазва авторското право, професор Близнашки заяви, че ще направи всичко възможно в това си качество, за да не се повтори този случай. И във връзка с въпроса на колежката от телевизия Европа, аз не запомнях името, за съжаление. Значи лично аз с група мои приятели експерти се готвим да поставим този въпрос пред тази аудитория, пред колегите. Но моето лично мнение е, че за да не се допусне пак случая Костинброд, този случай трябва да бъде изучен задълбочено, теоретично и практически. И тогава можем да говорим какво да направим, за да не се допусне. Защото той в голяма част, може би около 80% от обема си като въпрос, не е известен на широката публика и включително и на колеги, които са тук. Как можем да работим против нещо, което не ни е известно до край? Това е нелогично. Така че в скоро време аз ще го поставя по електронна поща и оттам нататък всички ще го получат като въпрос и оттам нататък има институции. Иначе МВР, прокуратура да почват да отговарят за какво им плащаме. По отношение на общия режим на работа, който така наблюдавам вече в продължение на близо един час. Значи аз преди да дойда на тази среща, се запознах подробно с всички материали, които все още са налични от работата на борда през 2013 година. Сега, пак, госпожо Друмева, да вземам повод от вашите думи. Вие казахте, че ние тук сме се събрали да работим в обществена полза, нали така? Като не се интересуваме от заплащане, а се интересуваме от обема на обществената полза, която бихме могли да допринесем. И в тази връзка предлагам да се съсредоточим около едно такова разсъждение или идея, или как да кажа, не съм много сигурен, че народът, за който работим в обществена полза, няма да ни плати с неговото внимание на брой произнесени думи.
а ще ни плати с неговото внимание и уважение на брой поставени въпроси и на брой решени въпроси. И в тази връзка, може би е по-добре въпросите да се поставят и да не се опитваме веднага да им отговорим, нали, госпожо Друмева, защото това е невъзможно. Тоест, във времето, което така сме решили да отделим, ние ще можем да поставим, може би, около 70% по-малко въпроси, заради това, че веднага се мъчим да дадем отговор на тях, а всъщност едва ли имаме достатъчно информация за всеки един от тези въпроси, да го дадем на момента. Тоест, има стенограма, въпросите са поставени, има електронна поща, нали, може би това е по-добрият начин и тогава ще получим възможност да имаме интензивна работа. Тоест, много повече въпроси, а пък отговорите има се начин да бъдат, разпространени. Благодаря ви. Благодаря ви. Така, ако правилно съм разбрала вашето предложение, да имаме и текущо в рамките на седмицата общуване помежду си, по мейлите. Да, разбира се. Съгласно проекта за правилата и това и се предлага като начин на формиране на дневния ред. Несъмнено той ще се предложи от предходното заседание, но ако в дните, които предхождат заседанието, възникват въпроси, съответно членовете на борда правят предложения помежду си до секретариата и тези въпроси също се включват в предмета на обсъждането и облегчават така адресатите на нашите въпроси, за да могат да подготвят по предмет на информация. Позволете ми да представя на вашето внимание и госпожа Мирела Тотева, която вие ще познавате по мейл, но тя е тук сред нас, госпожо Тотева, ето я, която е всъщност нашия секретариат. Заповядайте в нейно лице. Имаме така цялата експертиза на общуване, на контакти, комуникации и всичко, което принадлежи. Ами, драги колеги, аз предлагам, времето доста напредна. Господин Димитров, заповядайте да пристъпим към правилата след това. Направо към правилата, тъй като няма да мога да изчакам очевидно така да се изчерпи целият дневен ред. В член 8, 1, 2, 3, 3 тире. Нека от член 1 да започнем, или? Няма да мога да изчакам и затова държа добре, да добре, направя своето правим, предложение правим. И ще го обоснува с всичко, което, за което сега се добре, говори. Добре, добре, отстъпка. Особеностите на изборните системи, тъй като е много широко записано, нека да го конкретизираме като практически следствие от действащите в изборния кодекс правила за провеждане на парламентарни избори. Това с изборната система и прочие са малко широки понятия. Това е и едно от диференциите. Аз издиктувах току-що какво предлагам. Практически следствие от действащите в изборния кодекс правила за провеждане на парламентарни избори. Тъй като ние имаме, така да кажем, една реалност, която е доста различна от реалностите, от реалността преди една година. Всеки, който си е направил труда да погледне. Момент. Вместо особеностите на изборната система, ви предлагате да, точно така. Практически следствия от... От действащите. В момента действат правила. Това е една от разликите между това, което може да свърши гражданския съвет. В ЦИК той няма как да обсъжда правилата, ЦИК изпълнява правилата, такива каквито са. Борда в този смисъл има малко по-широко поле за, да кажем, ако не за друго, то за обмяна на мнение, тъй като разбира се, нищо, което е обсъждано в борда, автоматично не влиза като законодателство или каквото и да е. Във всеки случай има огромно значение работата на борда и всеки, който е погледнал така наречения работен документ, който беше крайният документ от работата при една година, няма как да не прочете следните неща, като например силната препоръка за копирна техника в РИКИ СИК или като медийното отразяване, появиха се медийни пакети, или като въпроса за злоупотреба с лични данни. Знаете, че имаме доста
пространна уредба и така нататък. Да не влизам във всички подробности, тъй като списъка е дълъг. Има, разбира се, и така наречен изоставен дневен ред. Прекрасно знаем какъв е. Предполагам, че ще стигнем до него в някои от следващите заседания. Искам да обърна внимание на нещо важно. В точка 12 от документа, който сме приели преди година, е записано промени в изборното законодателство да се гарантира изработването, съхранението, разпространение на изборни книжа. Съхранява на 10% свръх бюлетини, не е ясно къде е. Това е текст, който ние сме приели на съответната дата и така нататък. Искам и сега, съжалявам, че медиите изчезнаха. Няма случай Костинброд от гледна точка на това, че е било възможно някой да злоупотреби с някакъв свръхпечат. Има случай Костинброд от гледна точка на това, че наличието на такъв свръхпечат е станало финала или, ако искате, крещендото на кампанията на една от партиите. Това е съвсем различна гледна точка. В този смисъл, разбира се, предвид случилото се, това, което е разписано в изборния кодекс, не подлежи на по-нататъчна формализация, в смисъл, достигната е крайната точка на възможна сигурност. И това аз казвам като експерт с значителен опит и от различни контексти. Ако някой се опитва да спекулира със същата тема, то си е жива предизборна кампания. Колкото до колежката от СКАТ, която я няма, някой предпочита да имат, т.е. от партиите да имат наблюдатели и други телевизии. И едното и другото е позволено от законодателството. Да. По правилата? Да, по правилата по сега действащите правила. Да, в този смисъл аз бих искал да обсъдим част от правилата, защото повтарям, постоянното и не сега, и не веднага. Защото повдигането на определени замитани, така грубо казано под килима въпроси, в край на краища след упорито повтаряне, стигат до своето решение и не случайно дадох пример с решенията, които са намерени в изборния кодекс и които са въпроси, които са били повдигани в предходния бор. С това приключвам, просто не мога повече да, в смисъл, нямам достатъчно време. Направил съм своето предложение, ще се приспособя към всеки един режим на работа. Знаете, че слабостта ми е гласуването в чужбина, избирателните списъци, ще обсъждаме въпросите. Да участват действително в работата, да се подготвят, след което можем, разбира се, да размениме каквото искате, становища, мнения, спорни въпроси. Благодаря ви. Благодаря ви. Вярвам, че всички, които сме тук, всеки е подготвен по-своему, за да участва в този борд, така че това е извън съмнение. Да, благодаря. Ами, драги колеги, сега да започнем член първи. Чета за стенограмата. Гражданският общи положения формат. Гражданският борд за свободни и прозрачни избори е независим експертно-консултативен орган, който подпомага правителството при подготовката и организацията на изборите за народни представители, насрочени за 5 октомври 2014 година. Няма. Да, заповядайте. Един коментар. Може би някои от колегите ще веднага се сеща, че така, нашия препани камък в този текст е свързан с израза подпомага правителството. Аз бих предложила взаимодействието, така, за да бъде максимално равнопоставено, да го изразим така, вместо подпомага правителството, сътрудничи или, ако искате, взаимодейства с органите на изпълнителната власт, които имат правомощия, свързани с изборния процес. Но нека да не сме един придатък, който просто да подпомага правителството. По-скоро мисля, че съдейства или глагола съдейства, взаимодейства си с тази възможност наистина хем да се утвърди чисто процедурно тази равнопоставеност, която ние смятаме, че трябва да имаме като граждански организации в рамките на борда. Тоест предлагам подпомага правителството израза да замениме с сътрудничи или с взаимодейства с органите на изпълнителната власт, които имат правомощия във връзка с изборния процес. Това е ние. Да, благодаря ви. Значи вие правите предложение глагола подпомага да се замени със съдейства и да не е правителството, а органите на изпълнителната власт.
Да, за, разбира се, ще го обсъдиме. Така, кратко пояснение защо се визира правителството, защото този борд е към, т.е. формира се към служебното правителство, тъй като главна задача на, по дефиниция на служебното правителство е да подготви и организира провеждането на изборите. Затова и вече така практиката, както от предходното служебно правителство, е борда да е да подпомага правителството. Това е било съображението, а не някакъв придатък. Да, основното ми така, съображение както, към глагола, ще бъде към глагола, нали, подпомага, добре, да го замени така, с взаимодейства. Да, обществения съвет е към Централната комисия, т.е. този борд, иначе изпълнителната власт, всъщност правителството, това, което студентите изучават, че правителството е политическия връх на изпълнителната власт и всъщност обединява нали, министри, министерства, ведомства, агенции и така нататък. Колеги, направено е предложение вместо подпомага, съдейства. Сътрудничи си или си взаимодейства с... Пак да уточна с органите на изпълнителната власт, които имат правомощия, нали, свързани с изборния процес, както вие казвате. Това е, нали, една от основните ангажименти на служебното правителство, т.е. да наистина изрично става дума за подпомагане на органите от изпълнителната власт, които имат компетенции и задължения по организиране на изборния процес. Сътрудничи... Кажете, колеги, направено е предложението. Бих предложила да не, някак да не, да не запираме на член първи, така експедитивно да отидем нататък, или ако искате да се върнем, да го оставим да, да малко да примислим, дали подпомага е така неподходящо и сътрудничи и взаимодейства би било по, по-добро. Да, заповядайте. Аз имам предложение всички членове на така предложения документ да ги приемем анблок, ако сме съгласни. Не. Или ако не сме съгласни, да говорим само по тези членове, по които не сме съгласни, а не да ги прочетем наново, защото всички сме ги чели. И едва ли нещо ще бъде по така, ако още веднъж ги прочетем, значи не сме първи клас да си го преговаряме. Второ, по отношение на колежката, много симпатична, аз съм с 10 имената, така че да не ми се обиждате. Много трудно помня имена. Аз не смятам, че това уточнение, което вие се опитвате да въведете, би довело до някакво драстично подобряване на работата на този орган. Много добре се е казано и госпожа Друмева ви отговори, че това, което вие казвате, е всъщност разширеното обяснение на думичката правителство. И да приключим, нали, да минаваме нататък. Колежката всъщност акцентира върху функцията на, на гражданския борд. Съдейства и взаимодейства е малко по-различно, но аз мисля, че всъщност тук подпомага, отразява точно функцията, която ще изпълнява гражданския борд. Да, но нека си даваме сметка, че ВЛАГО има основно, така, според мен, отношение към нашата легитимност като граждански организации, в някакъв смисъл и коректив на правителството. Аз затова смятам, че като, нали, функцията ни на коректив, тук на, не само на правителството, но въобще на, на институциите, които са ангажирани в процеса, в известен смисъл така повече се подчертава с глагол взаимодейства. По-равнопоставен, но ми се струва, че ще бъде отношението. Госпожо Друмева, аз мисля, че ние, ако искаме да помогнем с нещо на това правителство, дайте да видим какви са били проблемите предишните, да ги изчистим, нали, в този вид, който да не се повтарят, нали, по време на предните избори и така нататък. Иначе всичко останало, как да ви кажа, няма как да го, няма как да стане. Значи ние помагаме на това правителство като всяка една организация, която е годините е била като наблюдател на изборите, най-вече, защото ние не сме друго, освен наблюдатели. Нали? И виждаме тия проблеми, и тия проблеми, значи по-хубаво да ги няма и по този начин единствено и само ще помогнем на това правителство. Като кажем и грешниците си, къде са. Благодаря. И да почнем с тези. Благодаря. Колеги, аз предлагам да оставим член първи и след това да се върнем към него. И докато разсъждаваме и обсъждаме и другите текстове, ще си го избистрим.
Всъщност в глава първа е заложено принципите на прозрачност и публичност, принципа на равнопоставеност на всички, които са членове. След това член трети доброволното участие и кой участва тази категория, именно за организации, които са регистрирани като наблюдатели, а това какви са функциите на наблюдателите, етиката на наблюдателите, това заслужава отделно в тематично заседание да се занимаем, а също и с поглед към бъдещото законодателство. Тоест, член четвърти, член пети, това е формирането на състава, който състав вече е факт, ако имате тук някакви бележки, кой бива поканен, член 7, от кого очакваме информация, като е записано, както и други ангажирани в изборите. Тоест, съобразно събитията, които възникнат, или така идеи, които тук се поставят, въпроси, ще бъдат канени, ще бъдат търсени други публични институции. Така че това са основните положения на първата глава. Да, заповядайте. Едно дребно допълнение към член 7. Бих предложила Сметната палата също да включиме към институциите, доколкото имат важни правомощия по отношение на контрол върху финансиране на кампании за много от организациите наблюдатели. Ми се струва, че и за обществения дневен ред са един от проблемите в изборния процес, които заслужават внимание. Така че може би ще имаме нужда от участие на експерти от Сметната палата в някакъв момент. Тоест, нека това също, ако колегите са гласни да го включат. Вашето предложение, Сметната палата поименно, аз лично подкрепям, макар че тя влиза в и други ангажирани. Сметната палата дава образци за няколко декларации. Сметната палата има постоянен контрол върху функционирането на политическите партии. От тази гледна точка също може да е добър партньор на нашия борд. Така че аз предлагам, колеги, поименно записваме и Сметната палата. Други по глава първа, други, професор Мирчев. Значи от 2 до 7 нямам никакви бележки, с изключение само нещо редакционно, ако се съгласите. Член 2, втория ред, думата процеса да се замести с дейността на борда. Процеса просто не е ясно за какво става дума. По член 1, ако позволите, Соломоновското решение да напишем подпомага и взаимодейства с правителството. Всички да са доволни. И избързвайки натам, мисля, че така е по-оперативно по този начин. По член 8, от 2 до 7 тире, имам чисто редакционни бележки. Те не засягат съдържанието на нещата, но за да спестиме време, предлагам да ги напиша и да ви ги изпратя. И последната бележка по член 16. Води се стенограма. Хубаво е изрично да напишем. Това в Обществения съвет многократно сме го обсъждали като казус и проблем. Че до 3 дни след всяко заседание, нали, да се прави, доколкото разбрахме, технологичния срок е 3 дни, да се прави стенограмата и да се публикува. Това са моите предложения, че аз приемам от името на ГИЗДИ, нали, предложението за правила за дейността. Благодаря, професор Мирчев. Колеги, значи за точките в член 8 ще ни бъде изпратено предложенията, само че аз силно разчитам на това заседание да приемем правилата. Секунда само. А иначе вече е направено едно предложение за член 1, подпомага и взаимодейства. И докато вие говорихте, имаше знаци в подкрепа, ще бъде добре, ако можем да го така изчистим. За член 3, мисля, че всички ще съгласиме, за член 2, вместо публичност на процес, публичност на дейността на борда,
несъмнено е по-добре. Заповядайте. Ние от Гражданско движение днес също много внимателно разгледахме този проект с нашите юристи. Нямаме по глава първа никакви бележки, но в точка 8 от глава 2, още в първа алинея, предлагаме един нов булет, т.е. препоръки към публичните институции относно новия булет, възникнали по време на предизборната кампания казуси или нееднакво прилагани в различните места на страната разпоредби на изборното законодателство, което затруднява избирателите. Тоест информация и препоръки относно такива възникнали казуси. Освен това предлагаме три нови алинеи. Алинея 2. Организациите, членове на Гражданския борд за свободни и прозрачни избори, имат право да получат отговор относно направените препоръки или предложения от представител на съответната публична институция на следващото заседание на Гражданския борд. Тоест, когато имаме препоръки и предложения, съответната институция да даде отговор на следващото заседание. Следваща алинея, в особено важни случаи, Гражданския борд може да изисква становището на съответната публична институция да бъде депозирано в писмен вид. И още една, при установени неясноти в прилагането на изборния кодекс и другите нормативни актове в хода на предизборната кампания, Гражданския борд може да се обръща към Централната избирателна комисия с искане за тълкуване на възникналия казус с цел да бъде уеднаквена практиката по прилагането на съответната разпоредба. Освен това, по член 9 и 10 всичко ще депозираме в писмен вид. Да, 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 но наистина, така ако погледнем член 9, постъпилата информация за следващото заседание, да, всъщност, да довършите, заповядайте. Така. По член 9 и 10 нямаме бележки. Предлагаме нов член 11. Най-късно две седмици след провеждането на изборите, Гражданският борд обсъжда и приема паметна бележка меморандум, в който са отразени по-важни препоръки и предложения, направени от него, както и евентуалните действия, предприети от публичните институции по тях. Един вид своеобразен отчет за работата на Гражданския борд и алинея 2, меморандумът се публикува на интернет страницата на правителството. Към член 15, където се третира дневния ред, тъй като там пише, че се подготвя от председателстващия, който се определя на всяко заседание за следващото, предлагаме текст. Много неща натрупахме вече. Нека да така едно по едно да вървят, защото едва ли всички са успяли да ги запишат. Чисто процедурните, нали, те са да. В последната част. Добре. Прощавайте, че ви прекъснах, но просто се събраха доста. Всичките са интересни. Нека първо да се опитаме да приключим с първата глава. Добре. Така и след това подред, за да така, поглеждаме часовника, за да сме експедитивни. Така че благодаря ви, всичко това ще го дискутираме сега. Всъщност, колеги, предлагам на вашето внимание предложението, което направи професор Мирчев за член първи, за глагола подпомага и взаимодейства с правителството. Считате ли, че това е една формулировка, която подхожда на нашите правила? Или още има да помислиме? Не виждам подкрепа, не виждам и възражения. Значи, това е най-доброто, това е най-доброто сигурно, което може да се измисли. Моля? Най-доброто, което може да се измисли, въпросното предложение, така че всички виждам, че го подкрепят. Ако няма възражения, значи член първи е, който
момент. Подпомага и взаимодейства с правителството при подготовката и организацията и така нататък. В член 2 направихме редакция. В член 7 добавихме Сметната палата. В член 8 направено е предложение за нов болид, за нова точка. При възникнали казуси и констатиране на нееднакво прилагане на закона. Горе-долу, мисля, че така съм го записала. Тоест да имаме предложения и препоръки. Това да бъде... Ма то всъщност това са поводите, по които повече или по-малко ни отправяме въпроси. Но има предложение, какво ще кажете, колеги, да го запишем и него, а нашата уважаема колега ще ни даде точно какво. Аби, да го повторите, ако обичате, този булет. За казусите и нееднаквото прилагане. Към булетите, които са препоръки към публичните институции относно, да се добави възникнали по време на предизборната кампания казуси или нееднакво прилагани в различните места на страната разпоредби на изборното законодателство, което затруднява избирателите. Да, кажете. Аз приемам така тази формулировка. Професор Друмева, колеги, ако целта на член 8 е изрично, нали, изчерпателно да изброиме всички сфери, но да изключиме, т.е. ако ще предпоставяме, че тези, които не са включени в член 8, нямаме право от тях да изискваме информация, това би било проблем. Аз имам също два булета, които бих... Просто за протокола, нека да ги изчета. И ако смятате, че ще бъде по-оперативно, да добавим едно и други. Да, и така, да. И други възникнали въпроси, свързани с изборите. Нека се пак само да допълня и моите два булета. Те са свързани с правилата за финансиране на предизборната кампания. Става дума за теми, нали, касаещи деклариране на получените дарения, нефинансова подкрепа, деклариране на агенциите за връзки с обществеността, които участват, и отразяване на кампанията, условия за разпределение на медийните пакети. Нали, целият този кръг въпроси ще бъде една от сферите, които ние като организация наблюдател, вярвам, че и други колеги ще следят с внимание. Т.е. всички въпроси от сферата на финансиране на кампаниите. Ми се струва, че би следвало да може да се обръщаме към институциите за така информация по тези теми. И другия булет е смерките... Предизборната кампания го покрива. Имате медийно отразяване, медийно отразяване, агитация и така нататък. И други. Медийни кампаниите. Да, господин Виларов. Да. Това за финансирането е важно и най-малкото поне където е предизборна кампания, тиренце, финансиране, медийно отразяване и агитация. Защото финансирането е един от най-важните аспекти на кампанията, свързан с прозрачността и равнопоставеността. А и, нали, това беше идеята и за включване на Сметната палата, която беше направена. Добавяме финансиране при предизборна кампания. И последно уточнение, ако позволите, мерките свързани с надзор и контрол за спазване на законодателството, прилагани от компетентните институции. Ако ще търсим изчерпателност на темите, ако няма да търсим, просто ви предлагам наистина да добавим и други въпроси. Нали решихме, че слагаме и други, и други въпроси, свързани с изборното законодателство и практика или с предстоящите избори. Така че добавяме и други, с което заличаваме впечатлението, че това е някакво изчерпателно изброяване. Това е примерно изброяване. Така, тук господин Димитров направи предложение вместо особеностите на изборната система, практически следствия от действащата изборна система. Аз бих предложила да оставим особеностите на изборната система и практически следствия от нейното прилагане, за да уважим неговото предложение. Ако приемате това... Не виждам. Или просто да считаме, че особености на изборната система включва. Аз ви предлагам да уважиме предложението. Добре. И да, така. И още вашите предложения, които...
те са по-нататък. Не, те са тук в тази точка. В член 8, да, да ги повторите, ако обичате. Алинея 2, организациите, членове на гражданския борд за свободни и прозрачни избори. Да. Така, имат право да получат отговор относно направените препоръки или предложения от представител на съответната публична институция на следващото заседание на гражданския борд. Да, но ние разчитаме дори и на конкретното заседание. Не винаги може. Не винаги, да. И следващо, в особено важни случаи, гражданският борд може да изисква становището на съответната публична институция да бъде депозирано в писмен вид. Да, това се правеше на предишния борд, така че мисля, че е добре да го запишем. Макар че особено важен случай, тук вече възниква въпроса, кой е особено важен случай. Мисля, че бихме могли да запишем, че гражданският борд може да изисква без тази интродукция. Да. Нали, че може да изисква становище, писмено становище. Да. Господин Гетов на предишния борд много, почти винаги идваше с готови писмени справки и всички така, несъмнено бяха доволни от това. Така че... И смятам, че следващото нещо, което предлагаме, е важно не само за хората, които сме тук, но и за самите избиратели. При установени неясноти в прилагането на изборния кодекс и другите нормативни актове, в хода на предизборната кампания, гражданският борд може да се обръща към Централната избирателна комисия с искане за тълкуване на възникналия казус, с цел да бъде уеднаквена практиката по прилагането на съответната разпоредба. Моя коментар е несъмнено е разумно и смислено, но ние разчитаме, имаме такова потвърждение, че представители на комисията ще бъдат на всяко наше заседание и въпросите ще бъдат поставени. Сега искане за тълкуване. Опасявам се, че така както е действащо законодателство, Централната комисия е на становище, че тя прилага закона, а по-малко го тълкува, макар че който прилага, той винаги и тълкува. Нали? Доколко ние сме в позиция да искаме тълкуване или просто искаме отговор, искаме позиция от Централната избирателна комисия, а те да преценят, те вече преценяват как да се произнесат с едно решение, с две решения, дали е ясно, но кажете, колеги, аз тук считам, че за уеднаквяване практика несъмнено това е обща цел, това е смисъла на функционирането на Централната избирателна комисия, но кажете по повод на това предложение, доколко сме в позиция да искаме, тъй като тълкуване от Централната комисия означава обвързващо произнасяне на Централната комисия, а това те го правят като същинска тяхна дейност. Така че сме ли ние в позиция да така един вид да очакваме те да откликнат веднага. Те са държавен орган, ние правим предложение и очакваме от тях да го направят. Нека да помислим по този въпрос. Ами ако се окаже, че при прилагането на нормативния акт в различни места го тълкуват по различен начин и това създава затруднения, неяснота, объркване. Мисля, че съвсем е резонно да поискаме от този орган, който най-правилно може да каже кое всъщност е правилното. Да. Приемам лично, т.е. да застане нещо като Върховен касационен съд с тълкователни постановления и решения.
Да, кажете, разбира се, най-малкото с присъствието на представители на Централната комисия, ние поставяме въпроса и очакваме от тях в общ интерес да се произнесат. А това вече не е малко. Господин Виларов. Благодаря. Значи това, което беше казано, звучи много добре, но ми се струва, че не е редно да го записваме, защото се разминава с действащото законодателство и не бихме могли да искаме такова нещо от Централната избирателна комисия. Другият въпрос е, че като се изисква да се направи проверка и да се предостави съответната информация и да вземат решение по въпроса, тя така или иначе Централната избирателна комисия това ще го направи. Други мнения не виждам. Да, професор Мирчев. От практическа гледна точка не е лошо да се задават процедурни въпроси към ЦИК. И в този смисъл те чрез решение или чрез методически указания на практика тълкуват. А ако ви смущава вас, самият термин тълкуване, просто да го изключим него и да напишем някаква друга думичка. Но става дума за процедурни изяснявания. Ние, например, като ГИЗДИ, вече тази седмица сме депозирали три въпроса към ЦИК. За да кажат, вярно ли го разбираме, не го ли, има ли нужда от допълнително решение, трябва ли нещо да се доизясни в процедурите. Нека да изясняваме тогава. Защото да не повечето проблеми не са на нормативно равнище, а вече процедурно как те ще се приложат на практика. Благодаря, професор Мирчев. Мисля, че стигаме до един хубав консенсус, защото всъщност органа, който тълкува, кога се налага тълкуване? Когато има неяснота. И всъщност тълкуването отстранява неяснотата. И когато кажем, че искаме от Централната сискане за изясняване на възникналия казус, ние всъщност потикваме, така насърчаваме Централната комисия да извърши точно това. Ако сте съгласна с место тълкуване, благодаря ви. Мисля, че така и трите предложения можем да ги приемем и да ги запишем като една алинея втора на член 8. Направени предложения за това, че имаме право на отговор на предложението от съответната институция на следващото заседание, първата точка, след това включително и в писмен вид. Писмен вид, да. Можем да ги съединим в писмен вид. И последното, че към ЦИК при такава нееднаква практика, при така искаме изясняване на възникнал казус с оглед уеднаквяване на практиката по прилагане на действащо законодателство. Тоест, в член 8 правим една алинея втора. Благодаря ви с едни добри предложения, три точки, както са предложени, вместо тълкуване и изясняване. Благодаря. Има и предложение за нов член 11, който включва това, което и при миналия изборен борд беше направено на последното заседание, но сега предложението е да се формализира и да се запише, че на финала на своето функциониране всъщност изборният борд създава един документ, един акт, меморандум се предлага с препоръки, т.е. с констатациите, заключенията и препоръките като резултат от наблюдението и от дейността на борда. Какво ще кажете, колеги? Професор Мирчев? А много са рационални тези предложения, включително за член 11, така че аз подкрепям и да вървиме някакси да ги приемаме нещата, защото вие много неща казахте. Направо да вървим към гласуване, може би.
На тези допълнения сега, значи, към член 8. Моля? На тези допълнения към член 8. Просто да ги приемем. Начина по който процедираме на борда, най-малкото виждате, че в проекта за правилата никъде не се предвижда формиране на кворум, формиране на мнозинство, съответно и гласуване. Ако няма възражения... Значи сме го приели сега. Това е ли, така е формата, в който тук е съставен борда. Ако има възражения, да се кажат възраженията. Те стават предмет на внимание и ги обсъждаме. И трите предложения, които бяха направени за втората алинея на член 8, мисля, че се обединихме около тях. Има предложение за нов член 11, т.е. Да, най-късно две седмици след провеждане на изборите борда обсъжда и приема паметна бележка тире меморандум, в който са отразени по-важните препоръки и предложения, направени от него, евентуални действия да бъдат предприети по тях. Меморандума се публикува на интернет страницата на правителството. Дали да се ограничаваме до две седмици, или всъщност това би било последното заседание, да, което ще бъде след произвеждане на изборите. Нали, изборите са приключили и бордът се събира точно за да обсъди и да формулира този финален акт. Мисля, че е добре. Остава една хубава следа от нашата работа на предишния изборен борд. Съжалявам, че се връщам към неговата дейност, но някак тогава се прокарваше пътеката. Това не беше записано, но се случи. Тоест, проведе се едно такова финално заседание след изборите и бяха набелязани препоръки, които пък след това бяха използвани в подготовката на новия изборен кодекс. Така че лично аз подкрепям така направеното предложение. Дали да записваме най-късно до две седмици? Не, може да се пише на последното заседание след изборите. Или на последното заседание, проведено след... Или на последното заседание след 5 октомври. Добре, така. Дали да меморандум да остава тази думичка малко тежичка? То не е толкова тежичка. Важно как ще бъде наречено. Документ да се напише само дали достатъчно. Да, и дали паметна бележка или препоръки? По-добре госпожа да, Бачева. Да, Йорданка Бачева. По-добре паметна бележка да отпадне. Приема меморандум и препоръки на последното заседание след изборния ден. Всъщност меморандума е така напомняне за всичко, което е да, свършено. Вид отчет. Да. За да не бъде да, отчет, нека и бъде препоръки. Меморандум и препоръки. Да. Да, значи на заседанието след 5 октомври 2014 година граждански борд обсъжда и приема меморандум и препоръки. Тук малко вече препоръките. Препоръките за малко да го направим по-общо за изборно законодателство, за добра практика, добра изборна практика. Има ли конкретни? Тук е така доста от. Да, препоръки относно промени в изборното законодателство с цел провеждане на свободни и прозрачни избори. Да, всъщност да реализираме нашата цел. Това, да. Да, да. Мисля, че разумно предложение, нали, приемате го, то е същото като вашето, леко се така упростява изказа. Да, благодаря.
С това, колеги, всъщност тази част, глава първа, глава втора, я приключихме. Професор Мирчев. Ще огранича своите предложения до две само. Значи от второто сегашно тире, предизборна кампания. Нека стане така, медийно отразяване си остава, агитация да допълним, публична агитация и политическа реклама. Там добавихме и финансиране. Финансиране добавихме. Е, това е друго тиренце. Аз в момента предлагам по сега написаните две тиренца. Значи медийно отразяване и редакция на там, публична агитация и политическа реклама, запетайка, участието на администрациите на служебния кабинет, областните управители и общините. Тъй като администрациите, като участник в изборния процес, ние никъде не ги визираме, а те са от огромна важност. Коя администрация имате предвид? На местно равнище? На служебното правителство, на областните управители и на общините или кметовете. Доколкото те участват, нали, имат несъмнено, да. Ами ако тогава можем нов болит да направим за... Можем за администрацията, ако искате ново. За администрацията, то е самостоятелно, така като... Да. Може би е по-добре. Финансирането. Да, тази за предизборната остава. Отделна, администрацията има организационни задачи. Нали, те трябва да осигурят копирни машини, електричество да има, такива елементарни, битови, много важни въпроси. Но тях ще ги така получават, ще ги имаме възможност най-малкото да задаваме въпроси и във връзка с тази справка, която ще получаваме седмично. Тя се предоставя от администрацията на Министерския съвет и покрива и областните и общинските администрации. Да, кажете, Виларов. Да бъркам, професор Мирчев имаше друго нещо предвид. По-скоро за участие в агитацията на тези институции. Не само агитацията. Значи това са нарушения от страна на администрацията. Да, това имам предвид. Да. По принцип администрацията си има функции. Много функции. На ниво правителство, на ниво областни управители, на ниво общини и кметства. Има един булет по-нататък. Организация и техническо осигуряване. Ние като граждански наблюдателски организации наблюдаваме дейността на и степента на ефективност. Добре, формулирайте. Дали не се включва това в булета организацията и техническото осигуряване на изборния процес и може да се допише от страна на... Не. Формулирайте една нова точка, един нов булет да направим. Значи аз го формулирах. В точка, второто булетче, което в момента съществува, предизборна кампания и продължаване на там. Медийно отразяване, допълваме и редактираме публична агитация и политическа реклама, слагаме запетайка и изброяваме участието на администрациите на служебния кабинет, областните управители и общините. Мисля, че с едно просто изброяване не е нужно да конкретизираме повече. Но тук сложихме финансиране. Финансирането е друг проблем просто. Да, но администрацията как се вписва в медийното отразяване? Тук ми е въпроса. Да, кажете. Аз мисля, че много коректно ми се струва, че разбирам логиката на професор Мирчев. По отношение, но нека все пак в нашите организационни правила да не предпоставяме така експлицитно възможни нарушения на правилата на предизборна кампания от страна на администрациите, въпреки че разбирам логиката на това, което предлагате. Тоест, мисъл, може би предизборна кампания, нали, медийно отразяване, политическа агитация, спазване принципите на почтеност провеждането на предизборните кампании. Политическа почтеност. Да бъде максимално, да, политическа почтеност, ако искате, по-общо, без да предпоставяме в нашите правила все пак. Сега ние имаме своите опасения и притеснения, но нека да не ги залагаме, може би, в тук
в текста. Ако разбирам правилно професор Мирчев в каква посока отива. И пак бих предложила отделен бюлет по отношение на финансиране. Този въпрос се решава, като това последното ми предложение за участието, вместо да го сложим тогава при медии и агитация, да го сложим долу при организация и техническо осигуряване, да, с продължението за администрацията. То е същия текст, само че да отиде при следващия бюлет. Добре, и как да гласи организация и техническо осигуряване на изборния процес, както и... Запетайка, участието на администрациите и еди какво си? Участието на администрацията... Държавната и общинските администрации. В изборния процес. За осигуряване, нали, на изборния процес. Добре. Записахме го. И ако разрешите, имам още едно предложение, да, по следващия булет, информационно-разяснителна кампания, просто да продължим този текст с две-три неща, които ми се струват много важни. Чета. За начина да се гласува с преференции, което беше голям проблем, да, липса при предишната кампания информационно-разяснителна. Запетайка. За гражданското право да се подават сигнали и жалби за нарушени злоупотреби в изборния процес. Гражданско право реализирано чрез граждански организации, гражданско право реализирано чрез партии, гражданско право реализирано от отделни граждани. Мисля, че тук му е мястото. Че хората трябва да бъдат информирани, че имат такива права и какви са процедурите. Към кого, в какви ситуации. Защото кодекса специално по сигнали и жалби има много ограничителни такива текстове. Но нали това е кампанията за правата и задълженията? Да, правото ми трябва някой да ме обучи, че имам право на сигнал и жалба. И процедурите там са много рестриктивни. Трябва да се информират хората за тези неща. Ми Централната комисия и по конституция всеки гражданин, всеки човек има право на петиции и жалби. Разяснителна кампания за права и задължения. Можем ли всичко да изброим? Ами тези две неща са много важни. Да, проблема преференции, проблема сигнали и жалби. Добре, включително сигнали, право на сигнали и жалби. Включително право на сигнали и жалби. Да, го напишем. Просто да го фиксирате. Да, добре. Изобщо не ги правят. Да, каже, имате нещо? Някой друг да има въпрос? Аз приключих, благодаря. Да, благодаря, господин Виларов. Може ли тогава да направим след тиренцето за предизборна кампания отдолу едно ново тиренце, ново булит, спазване на правилата за финансиране в хода на изборния процес? Ето това финансиране явно, че е на изборния процес. В случай, мислите, че не е ясно, ако пишем само финансиране. Добре, ами малко се измести тук акцента в този булит, затова предлагам отдолу да е ясно, защото проблемът е изключително важен. Всъщност финансирането е на участието. Ако финансирането искаме... на кампаниите, това, което партиите, коалициите финансират. Да. Защото контролът, който се осъществява от Сметната палата, е абсолютно проформа. Те контролират, ако трябва да сме честни, това, което партиите отчитат, дали са го отчели по законовия ред. А всъщност, какво се отчита и какво не се отчита, добре, финансиране на изборния процес. Можем отделно го коментираме, да. Добре, пишеме финансиране на изборния процес. Не, спазване на правилата. Спазване на правилата, на... имате предвид на кодекса, защото да, там много подробно е разписано. Да, това имам предвид. Е, то се предпоставя, нали, че трябва да спазваме правилата. Да, но сразу съм не още дали някой. Колеги, времето доста напредна.
Да, кажете конструктивно. Нямаше възражение. Последно въпрос по предложението за този трети булет. Подкрепям даже настойчиво, просто така настоявам правилата за финансиране на предизборна кампания като отделен булет. Нашите правила за дейността всъщност трябва да показват разбирането ни като организации и наблюдатели за това, кои са невралгичните точки в предизборния период и в изборния ден. Така че ако не си даваме сметка, че финансирането на кампаниите е ключово значение, просто от тази гледна точка ми се струва, че е важно този проблем да бъде фиксиран в отделен булет. Ами тогава да го направим. Правила за финансиране на предизборна кампания, а отделно да има медийно отразяване, политическа реклама, всичко, което професор Мирчев, тъй като то някак отива към, вече към медиите и към... Тогава увеличава се предизборна кампания, остава медийно отразяване. Добре, като видим стенограмата, малко ще така направим уточнението, госпожо Цонева. Само едно допълнение към медийните неща, да сложим една точка и запетая и да добавим, може би, прозрачност в приходите на медии от... Говоря за медии, договорите с медии, за които има голям проблем, че не се публикуват на време, че не се публикуват изобщо, знаете за нашия мониторинг. Просто да кажем нещо в тая връзка след точка и запетая. Може би степен на отчетност на договорите между участници в избори и медии. Прозрачност, отчетност, нещо подобно. Прозрачност е на договорите между медии и участници в изборния процес. Така, благодаря. В общи линии доста, така, доста плътен член 8 се получи с един уплътнен предмет. И да отиваме на последната глава на организация на дейността. Така. Ако разрешите, аз имах само едно предложение. Член 16, просто да фиксираме трите дни. Иначе приемам всички други текстове. Едно предложение, което вече беше направено, че стенограмата да се публикува до 3 дни. Надяваме се, че това от към организационно-техническо естество ще бъде възможно. Това е малко извън нашите така възможности. Ще го изискваме от домакина на нашето заседаване. Стенографът и в момента работи, след това обработва написаното и до 3 дни, което значи стенограмата се качва на сайта. Записваме го. Така, господин Манов. Да, благодаря. Исках да се върна на предложението, което направи господин Деларея относно периодичността на нашите заседания. Наистина струва ми се, че веднъж седмично в този динамичен цикъл пред изборен е малко, като така ми подадах идеята колегите, които са от сдружение от провинцията, вероятно би могло, вие професор Друмева съдействахте за това в Обществения съвет към Комисията за нов изборен кодекс, да предвидим и дистанционни форми на участие чрез видеоконферентна връзка. Технически, говорим за Skype, работи се добре. Би могло това да бъде облекчение и за колегите, които се налага да идват от провинцията, а и след няколко седмици за мен, след като се пребера в Франция. Относно наличната логистика, бих така предложил в характерния нестандартен стил. Народното събрание не заседава, там всички зали са свободни. Ако тук няма възможност поради обективни причини в работата на правителството, мисля, че не е проблем, независимо, че нашия домакин е Министерски съвет, да има работа и отсреща в зали, които са в момента напълно свободни и неизползвани. Като конкретна идея. Така че, евентуално към
ако прецените за необходимо да се добави в правилника възможността за използване на дистанционни форми на участие, или ако е общо възприето, няма нужда и да го разписваме, ако има някакво по тази, по това мое предложение, съгласие общо. Това исках да предложа. Да, благодаря ви. Мисля, че така всички споделяме усещането за това, че този, че времето е ограничено, и това е факт. Но по отношение на второто седмично заседание, вече казах, това е въпрос, който трябва да се обсъди с нашия домакин. И в, нали, ние ще изразим така това виждане, което се така споделя в борда, и ще очакваме отговора. По отношение на записа за дистанционното участие, също е под въпрос от техническо естество. Да, дали са налице възможности това да се реализира в този период, също остава под въпрос, но ще бъде поставен въпроса. А дали може да се заседава в сгради, които са на законодателната власт, това също е въпрос, който ще бъде така поставен, но той опира и до разделение на властите. Това малко в така, повече в шеговит вид, но Кажете. Не, разбира се, въпросът ще се търси решение. Ето, днеска сме сряда, понеделник имаме вече, ако приемеме това, което се съдържа в проекта, понеделник ще имаме заседание, а междувременно ще поставим въпроса за повече заседания и места за заседаване. Така се планира, да, понеделник, 14 часа в тази зала, която е известна като гранитната зала, с всички тези технически възможности за реално време. Т.е. медиите ни възприемат в момента в реално време, което е несъмнено голям плюс. В момента не течеше онлайн излъчване на сайта на правителството, може би на друг канал е било, аз проверих преди около 45 минути, може би не съм го намерил, но нямаше, както на предишния борд, там както се излиза, видеопоток. Не е точно на страницата, затова е внимателно е написано в реално време, т.е. медиите могат да ни следят. Които, а медиите са медии, посредници, които разпространяват информацията след това. Нали така? Това изненада. Бих искала да възстановим практиката за онлайн излъчване, защото това е важно. Както се случваше преди, мисля, че сега имате всички технически възможности на лице. Това е един канал, който се следи пък от гражданското общество. Така че не е без значение. Този въпрос вече беше поставен и за това конкретно заседание възможността техническа и така като логистика е тази. Медиите, нали, нашето заседание е достъпно в реално време за медиите и на запис. Т.е. който иска да види цялото заседание, да го има, може да получи диск с записа. Но пак ще поставим въпроса за онлайн излъчване, имате предвид. Да, да. Ми пак ще поставим въпроса за това заседание. Такива са възможностите, които съществуват. Да, някой искаше думата, тук не. Да. Ами, колеги, член 11, това е всъщност стана член 12, но после ще го преномерираме. Член 11, всеки понеделник. Остава под въпрос до следващото заседание, когато ще имаме повече информация.
Член 12, секретарията, госпожа Тотева. Член 13, председателстването. Всяко заседание се има председател. Председателя ръководи цялото заседание. Записано е на ротационен принцип, като разбирането, което е вложено, че в края на всяко заседание се предлага председател на следващото заседание. Разбирането е, се изхожда от равнопоставеността. Тоест, различните организации, които са членове на борда, да излъчат свой представител, който да председателства едно заседание на борда и това да се са различни на всяко заседание. Това е, което се предлага. Така беше записано в правилата на предишния борд. След това се направи едно развитие, една промяна тогава в правилата. Сега виждате на ротационен принцип, освен ако не се реши друго. Имате думата. Това е, което се предлага. Да, заповядайте. Галина Николова от Гражданско движение. Днес аз имам конкретно предложение, тъй като организациите, които са поканени да участват в този граждански борд, са над 30, а заседанията, които ще се проведат, ще са 5-6 примерно. Няма как да има равнопоставеност и как всички да вземат участие. Затова лично аз предлагам професор Друмева да си бъде председателстващ на заседанията, ако колегите нямат нищо против. Колеги, направено е предложение, но пък записа в член 13, вече се опитах да направя един коментар, е ясен. За едно такова редуване, несъмнено, повече от 30 председатели не могат да се изредят, но идеята е, това ще са няколко организации, които да предложат своя представител. Може да се получи нещо като листа на потенциални председатели, да кажем 5, 6, 7, колкото ни бъдат заседанията, и от тази листа съответно отделните лица ще председателстват различните заседания. Това е също една възможност. Имате думата. Да, господин Васил. От гледна точка на равнопоставеността ни се присъединяваме към колегата от Движение Днес, защото дори да има листа, 30-те организации няма да бъдем равнопоставени, колкото и да се опитваме да направим това. Така че най-равнопоставени ще сме, ако нито един измежду нас не е председател, тогава наистина ще сме равнопоставени. А предложението за вас, професор Друмева, има и друг аспект, тъй като вие сте тук, вероятно ще отделите по-голямо внимание, постоянна връзка с секретарията, което ще доведе до техническо по-високо ниво на подготовка на всяко заседание. Докато всеки председател няма да може да подготви следващото заседание на такова ниво, на което ви може, имам предвид постоянната ви връзка, пак повтарям, с секретарията. Господин Василев, така и това към всички колеги, ангажираността на секретарията е коректна и пълна. По време на цялото функциониране на борда, независимо кой ще е председател, с госпожа Тотева работиме заедно в екип, така че за това няма да има никаква разлика съобразно това кой ще е председател, мога да ви уверя. Имате думата. Все пак този запис така възпроизвежда предишния изборен борд, и пак ви казах, естествено, че не е идеално. Знаем, че няма идеален закон,
въобще, но едно, така, една конструкция, която търси израз на равнопоставеността наистина на членовете в този борд. След като го коментираме, това означава, че можем да го променим. И от тая гледна точка са нашите предложения. Изрично и записано има една вратичка, освен ако не се реши друго. Да. Нали? Тоест, освен ако не се възприеме и нещо друго. Така че имате думата и за нещо освен друго. Освен ако да вие сама не се оттегляте, аз предлагам така тия предложения да бъдат... Нека чуем още предложения. Сигурна съм, че ще има предложения за председател един, двама, повече. Господин Стоянов. Даниел Стоянов, Асоциация за реинтеграция на осъдени лица. Професор Друмева, нека да вървим по същество малко по-напред. На предишния борд беше същия член. За да не припомня, възложихме на вас да водите. Вие тогава не се оттеглихте. Така че, нека да ви възложим за сега, за следващото заседание в понеделник, вие да го водите, докато и не изключим възможността, евентуално ако някой от присъстващите искат да го води. Както се казва, някой трябва да дърпа работата. Благодаря. Разберете, това не е бягане от отговорност, а това е... Няма да има възможност за спекулации след това, че виждате ли едни организации са по-близки до правителството и затова са председателствали, а други не са толкова близки и затова не са успели да застанат на това място. Просто избягваме спекулации. Наистина така е най... Според мен поне така е най-правилно. Да, госпожо Николова, драги колеги, след като се формира едно такова предложение, аз го възприемам в интерес на общата работа, по-скоро да направим следващата стъпка, до следващото заседание. А на следващото заседание, нека така да се опитаме да приложим това, което е записано и защо не да имаме готови предложения. Лично аз вече имам предложения, едно-две, за кандидатури, за които съм сигурна, че ще бъдат отлични председатели. И от такова председателстване борда само ще спечели. Така че, ако само при това условие, ако няма възражения, ако това се приема единодушно, възприемаме това решение, подкрепено от всички, че за следващото заседание ръководството на заседанието, председателстването на заседанието остава мое задължение, като вратата е отворена на следващото заседание да приложим член 13. Добре, приема се. Тогава към дневния ред. Сега, тук е записано, виждате колеги, така, че се подготвя дневния ред от председателстващия на предходното. Всъщност, идеята е да се процедира гъвкаво. Подготвя се един дневен ред, който е потребен, за да има ред. Обаче този дневен ред е отворен, могат да се добавят въпроси, актуални, възникнали. Това, което се записва като дневен ред, е с оглед поканването на представителите на публичните институции. Но, ако възникне предложение, ако се постъпи предложение, има такъв и такъв сигнал за нарушение на конкретни места, за нееднакво прилагане. Разбира се, включва се и този въпрос. Канят се представител на прокуратура и на други организации.
А сега позволете ми да ви запозная с няколко теми, които просто те не са никъде формализирани. Предлагам на вашето внимание, тъй като броя на заседанията, дори да успеем да ги увеличим, все пак е ограничен. И тези теми, които така предлагам на вашето внимание, следват логиката на изборния процес. Като, например, на следващото заседание, което ще е на 1 септември, 14 часа, тема да бъдат избирателни списъци, проверки, които се извършват. Също формиране на избирателни секции. Това е един процес, който вече е започнал, дори на местно ниво до известна степен приключил, но пък е постоянен процес, защото в болници, в извън страната, в места за лишаване от свобода продължават да се създават, така че образуване на секции, включително извън страната, тук ще засегнем и големия въпрос, ще го захапем за гласуване извън страната. А защо не тук да разсъждаваме малко и теоретично и де леге ференда за активна регистрация, т.е. за освежаване на списъците? Активната регистрация е така една конструкция правна, която се прилага в доста държави европейски. Най-малкото да се опитаме да се представим как би изглеждала в България. Можем да хвалим погледи върху старо българско законодателство, старите изборни закони имат много интересни записи за това как всяка община е длъжна, независимо дали предстоят избори, да изнася месец март избирателни списъци. И хората четат и посочват, ама този го няма, този е заминал отдавна, ама този е починал или... Тоест, имало го е това, нали? Струва си да погледнем и назад. Тоест, една такава тема виждаме, че е доста широка и съответно да поканим господин Иван Гетов или негов представител от ГРАО да ни информира за резултата от различни проверки, които не са приключили. Има нови, които ще се правят, в това число и заявленията от чужбина. Комисията за защита на лични данни също да ги поканим, Централната избирателна комисия задължително, Министерство на външните работи и разбира се и представител на администрацията на Министерския съвет, която общува с области, общини, там са списъците, там е информация за населението по места. Ето това е предложението за заседанието на първи, като тема. Една следваща тема. Не казвам, че е за следващото заседание на 8-ми, може да има и по-рано. Предизборната кампания, медиите, защото знаеме, че на 5-ти влизаме в 30 дена преди изборния ден, влизаме в периода на предизборна кампания. Тогава всички въпроси, които ни вълнуват за медийни пакети, за агитация, за финансиране и разбира се, тук да поканим СЕМ, представител на ръководството на СЕМ, на обществените телевизии и вие ще кажете още кого, кой да бъде така наш адресат на нашите питания. Моля? И Сметната палата задължително. Едно следващо заседание, нарушение, спецификата на нарушенията, които се извършват в изборния процес, как те биват установявани, как биват наказвани, колко е ефективно. Тук несъмнено прокуратура, Министерство на вътрешните работи, министъра на правосъдието е наказващ орган по административното наказване в по-горните етажи, ДАНС,
дирекцията, Държавната агенция за национална сигурност и отново администрацията на Министерския съвет. И още теми, които така ще те се сгъстяват вече към края на изборния процес. Разяснителната кампания, всички обяснения за преференциалното гласуване. Много е важно, защото на тези избори преференции при гласуване в чужбина няма, знаеме, обаче има преференции, възможни преференции във всяка листа, издигната във всеки район. Тоест, не както бяха европейските избори с национални листи, а тук ще има много повече листи, съответно възможно за повече преференции, самото гласуване, експерименталното машинно гласуване, въпроса за наблюдателите. В това число ще има и чужди наблюдатели. Министерство на външните работи е поканило, така както предвижда кодексът, чуждестранни наблюдатели. Доколкото ми е известно, от някои от тях има потвърждение, но такива несъмнено ще има и мисля, че ще е интересно и те да поне на едно наше заседание да участват, да ги чуеме и тях. И в общи линии и вие имате думата, разбира се. Това са примерни теми. Госпожо Цонева, заповядайте. Моето предложение е следващото ни заседание, все пак поне две теми да слеем. Смятам, че за едно заседание и секции и списъци е малко. Информационно-разяснителната кампания трябва да бъде на вниманието ни, според мен, следващия път, защото тя просто ще стартира на 5-ти. А ние бихме искали, и аз ще подготвя някакъв писмен материал до вас, определена яснота за тая кампания, каква рамка ще има. Ние знаем единствено само размера на нейния бюджет, кои са медийните партньори, кои са таргет групите, каква е стратегията на ЦИК. Изобщо всичко, което би могло да бъде важно, ще го изпратя по мейл, за да могат ЦИК да ни подготвят тази информация. Знаем, че традиционно тази кампания страда от много дефицити. Няма нужда сега тук да ги подчертавам и обосновавам. Бихме искали тази година някакси, ако може да изглежда по-различно и действително да постигне кампанията някакви цели, които не са само свързани с това да обясним как ще се гласува, а и да се мотивират по-добре българските избиратели и да има една избирателна активност, която е действително висока, над средната. И в този смисъл е важно да се знае институциите какви цели се поставят. Тоест, ако няма ясни цели, какво се гони като информираност и като активност, които те не са предварително оповестени, всякакви действия, свързани с информираността, някак си остават... Всеки път би могло да се счита, че са необосновани едни или други инструменти, които се използват, една или друга стратегия. Трябва да има по-ясен ангажимент какво цели такава кампания. Аз вече се запознах с документите, които са свързани с оформянето на и създаването на клиповете. Заданието не се отличава с особено въображение. То е същото, каквото и преди. И темата активност, излез и гласувай, това е важно. Това пак отсъства. Българските институции са резистентни към такава тема. Държавата и нейните институции не водят такава кампания. Това е оставено като че ли в ръцете на партиите, но според мен ние като борд трябва да настояваме финансовия ресурс, който е публичен, да бъде фокусиран и в това усилие и да се гони някаква цел. Това е така, че според мен темата, информационна кампания, цели, нейните цели и така нататък трябва да се включи в следващото заседание, за което ще изпратя въпроси и искане за информация, всичко, което може да свърши работа на ЦИК, така че да ни представи по-добре намеренията си. Благодаря, госпожо Цонева. Направено е предложението. Вярвам, подкрепя се. Тоест, включваме го като равностойна тема също. Централната измерателна комисия е основният партньор-адресат в тази тема.
Аз виждам тази тема и като една постоянна за всичките ни заседания, защото в крайна сметка една от основните цели на нашия борд е именно да гласуваме всички, да участваме, защото без нашето участие демократичната държава просто не може да се изгради, ако не гласуваме, защото върху нашите гласове се изграждат демократичните институции. Освен Централната комисия и тези, които изброих, някои от другите ведомства или тук може би за кампанията и обществените медии можем да поканим. Или то е една следваща тема, когато е за медиите и за кампанията предизборната. Но мисля, че като едно начало към публичните институции, към Централната комисия, тя да ни информира за ритъма, в който изготвя своите материали, да разяснява на хората как да гласуват. А най-важно считам, че с тази тема от нас така струи и излиза посланието, че трябва да се участва. Ами, добавяме го, значи, драги колеги, такъв случай следващото заседание е на 1 септември. Господин Стоянов, заповядайте. Имам едно процедурно питане. Не знам дали е време, дали има място в следващия, в понеделник. Например, аз бих помолил да поканим заместник министърът на правосъдието, отговарящ за следствените арести и затворите, който да ни информира относно броя на господавателите там. И тъй като знаете, че това е специфична тема и слабост, аз пък да го информирам и да го питам дали знае за нашите препоръки и констатации, които са изпратени до тях и били предприял някакви действия, за да бъде гарантирано правото на глас на всички задържани лица. Включваме го, разбира се, ще бъде поканен и точно по тези въпроси. Силно се надявам, че е запознат с вашите доклади, тъй като докладите на вашата организация така са образец за добра работа. И несъмнено тези секции и тяхното формиране е един много чувствителен въпрос, който заслужава да бъде изяснен и осветлен чрез нашата дейност и подпомагане на съответното ведомство. Да, включваме го в листата за поканването. Други въпроси? Господин Виларов. Предлагам там, където е предвидено да се обсъжда за експерименталното машинно гласуване, да се обсъди за възможности за въвеждане на експериментално гласуване чрез интернет. Много добре. Това е така една много хубава тема и постоянна. Тоест машинното гласуване като експериментално. 2015 година, ако до тогава не настъпят промени, ще бъде действащо право, но електронно гласуване по интернет, нали? Да. Да, ето и тази тема. Да, вие сте, нали? Прозрачност без граница. Да. Кажете. Прозрачност без граници. Очевидно, част от въпросите, които ще разглеждаме, са по-общи, са свързани с потенциални промени на законодателството, т.е. те пряко няма да имат отношение към текущия процес на организация на изборите, но сами по себе си са важни, като някои от поставените. Но същевременно пък има много невралгични, просто критични точки, с които ние ми се струва, че оперативно можем да съдействаме на институциите, организиращи процеса. И затова бих направила предложение
На следващото заседание, така или в рамките на следващата седмица, гражданският борд да изиска от всички компетентни институции информация за това какви мерки са предприети до момента и какви се предвижда да предприемат по отношение на дефицитите, нали, основните проблеми, които ние вече години наред много от нашите организации са най-малкото са констатирали и сме изложили в своите доклади. Докладите на много от нас са качени на интернет страницата на Централната избирателна комисия. Прозрачност без граници преди няколко седмици изпрати такива писма практически на всички основни институции, ангажирани в процеса, с молба да получим информация наистина за превантивни мерки, пък и въобще за всички действия, които те възнамеряват да предприемат за адресиране на идентифицирани дефицити в тяхната работа от предходните избори. Затова ми се струва, че и гражданският борд би бил инструмент да получим такава информация. Ние това, което до момента като обратна връзка имаме от запитаните институции, общо взето цитира, нали, в общия случай цитира нормативната база, но съвсем не е така детайлна, адекватна информация. Струва ми, че можем нашите механизми за въздействие и тук да използваме, като просто изискаме а така в рамките на съвсем оперативно следващата седмица да получим отговор за това какви мерки те са предприели. Така ще, смятам, че това ще ни даде пък и насока къде ние можем да сме полезни в следващите си заседания. Тоест ще ни даде идеи за дискусия в следващите заседания. Да, но нека сме наясно, че тук участваме и ние. Ако задаваме точни въпроси, ще имаме и конкретни отговори. А ако искаме така някакво общо изложение за мерки, които са предприели, ще получиме такова със сигурност, но опасявам се, че няма да ни удовлетвори. Така че изцяло подкрепям, което казвате, но нека да се опитваме да бъдем конкретни, да им задаваме конкретни въпроси. Ето, във връзка с този тип нарушения, нали, при предишни избори са констатирани това и това. Какво сега предприемате, за да се намалят тези нарушения такива, или да не се случат? Точно такива въпроси. Да бъдем конкретни. Точно така. Точно такива въпроси бяхме задали. Конкретни 3-4 въпроса до Министерство на регионалното развитие, до Министерство на външните работи. Даже ако представлява интерес, мога съвсем спокойно по електронен път да изпрати до членовете на борда информация за това какви писма сме изпратили. Защото те дават информация за това къде вероятно ще има трудности и при този избор. Получихме отговор, но пак казвам, че беше доста така формален и незадоволителен гледна точка на информация, можем, която ни е полезна. Можем да ги зададем с по-голяма конкретика така, и настояване. Точно да? Така. Добре. И само нека да допълня, че ми се струва, че ще бъде важно в близки следващи заседания да говорим за обученията, които Централната избирателна комисия ще проведе за регионалните и за секционните комисии и предварително да имаме някакви препоръки в тази насока. Нали, това е едно от нещата, които винаги се оставят за последния момент. Нека ние пък да не го оставиме също за последния деня преди изборите, защото тук наистина е един от ключовите моменти в организацията. Нали, за това включваме информационно-разяснителната кампания. Но едно е към гражданите, а другото е кампанията на ЦИК към собствените си, нали, комисии, към РИК-овете и към тази тема я включваме към институциите, защото гражданите сами на себе си да разясняват едва ли всички са в тая позиция. Точно искаме от институциите, които са, имат тази отговорност, това правомощие да го вършат ясно, в ритъм, в график, да успяваме наистина да сме наясно как най-добре ще гласуваме. И ще постигнем резултат. Ами, драги колеги, професор Мирчев. Доколкото разбрах, колежката говореше специално за обучението на членовете на секционните комисии, защото там имаше проблеми в последните избори. Те бяха изключително неподготвени. Не познаваха законодателството, не познаваха решенията на ЦИК. Констатирахме невероятно. Съжалявам, ако не съм разбрала, разбира се. Струва ми се, че ще бъде важно предварително да коментираме преди приемането и на методическите указания. Нали, става дума за методическите указания на Централната избирателна комисия към секционните комисии, така че, нали, това гарантира равнопоставеното и еднаквото прилагане на изборните правила по места, защото без добре подготвени секционни комисии. Нали, няма спор, т.е. ето затова разчитаме на участието на ЦИК.
които да ни разясняват как работят по места. Нали? Тези указания методически написани са неща вътре, но как ще ги приложат? И съответно и информация, която ние имаме, че нали, не са достигнали до тях или достигнали, ама не са ги прочели и така нататък. Така че това, разбира се, информационна кампания в двете посоки, за гражданите и за тези, които провеждат изборите. Да, право сте. Други... Да, кажете. Кажете. Значи в темата за предизборна кампания, според мен, би трябвало да се включи и ролята на социологическите проучвания, които се провеждат, и от тази гледна точка се поканят представители на социологическата асоциация и на социологическата агенция. Ако мога само да допълня, Таня Балова, Институт за социална интеграция, относно обучителната част на секционните комисии на районните избирателни. Ние също имахме препоръки и мисля, че и от Обществения съвет за това обучително звено, което е към ЦИК, така че ако могат да ни предоставят информация как смятат този път да обучат комисиите, не като тип информационна кампания, а като вид обучение, и ще включат ли външни експерти или отново ще се проведат едни срещи, които не водят до нищо полезно и даже членовете на секционните комисии не ги посещават. Да, включваме го, разбира се. Професор Мирчев. Професор Друмева, може би за следващия понеделник един конкретен въпрос към министъра на вътрешните работи. Да бъде така добър, ако разбира се е така добър, да дойде да ни обясни какво значи превенция на купуването на гласове. Профилактика имах ти. Профилактика или превенция? Превенция мисля, че използват. Миналата седмица, ако не ме лъжи паметта, обявиха, че са разгромили една организирана група от така стройни и добре сложени купувачи на гласове. От тяхна гледна точка, какви са законодателните основания, как го правят, какъв ще бъде ефекта? Много ще бъде интересно да чуем и може би медиите чрез нашия граждански борд. Това в логиката на вашето искане, въпросите да ни бъдат съвсем конкретни. Да, няма пречка да го включим, но така говорихме може би на едно заседание, което да бъде така с повече въпроси за спецификата на тия нарушения, на спецификата на престъпленията в изборния процес и съответно и превенция и профилактика. Може и на следващо заседание, но така вече малко множко се натрупаха, но пък е пресно, съгласна съм. Да, господин Стоян. В допълнение към искането на професор Мирчев, ако може към този въпрос и да ни обяснят как мачкането на криминалния контингент по всички членове на наказателния кодекс води до ограничаване на купуването и продаването на гласове. Искам да го кажа за протокола, защото когато дойде момента, това също е много важно. Ето този въпрос ще го зададете едно към едно, както сега го формулирате. Въпросът е да бъдете информирани предварително, да, за нашите въпроси, какво очакваме. С интерес отговора. Добре. Да, министъра на вътрешните работи, да, т.е. представител на министерството, тук беше заместник министър на вътрешните работи. Ако можете и да точно да формулирате въпроса, или ще го вземе от стенограмата после. Въпросът е да ни обясни как мачкането на криминалния контингент по всички членове на наказателния кодекс води до превенция на купуването и продаването на гласовете. Добре, благодаря. Господин Манов. Аз споделям, професор Друмева, вашето притеснение, че за следващото заседание почваме да натоварваме доста дневния ред. Още повече, че темите, които вие предложихте, са
по същество доста обемни теми. Списъците, вота в чужбина, информационната кампания, казахме, много важно, защото хронограмата цъка и абсолютно съм съгласен с госпожа Цонева, вече е време да се вземе отношение по това. Още повече, че информационната кампания е едно от малкото места в изборния кодекс, където има място за творене на решения. Изборният кодекс е доста подробен, почти методическо указание, а информационната кампания е на територия, където според мен ние можем да разгърнем идеи и реално нещо да се случи. Защото, колеги, аз така бих искал да бъда много конкретен. Ние имам изборен кодекс, действащи текстове, има решения на ЦИК. Аз напълно споделям необходимостта да разговаряме и за по-дългосрочни въпроси, но нека в следващите едно, две, три заседания, които са буквално в огъня на предизборната кампания, да се концентрираме върху конкретните проблеми. А иначе съм напълно съгласен и споделям необходимостта да формулираме и общи дългосрочни становища, които да бъдат евентуално залегнали в промени. В този смисъл, меморандум. В този смисъл, струва ми се, че има една тема, която беше много така болна на последните избори. Това е защита на лични данни. Специално става дума за подписките за партиите. Направиха се промени в изборния кодекс, които дават резултат. Между другото, аз се блазна от мисълта, че именно тази превенция, така да се каже, възпиращо действие на възможността всеки да провери подписката дали името му е използвано, намали броя на регистрираните партии до 20-тина. Просто партиите вече не смеят да крадат лични данни, защото за това ставаше дума. Но конкретно бих предложил господин Венцислав Караджов, председател на Комисията за защита на лични данни, да го поканим, защото ще говорим за проверки на списъци следващия понеделник. Нека ни направи така една бърза равносметка на проверките около 2014 евроизбори, до къде сме стигнали, буквално за 5-6 минути, за да не отнемаме много време, и евентуално да му зададем въпроси, свързани с третирането на личните данни на тези избори. Има ли вече оплаквания и така нататък, какво му е мнението по някои начини на събиране на лични данни, включително и относно изготвянето на избирателни списъци. Има избиратели, които възразяват, например, на това списъците да бъдат, говоря за чужбина, обявявани публично на интернет и така нататък. Би било добре темата с списъци и проверки на регистри някакси да има и неговата експертиза и гледна точка, ако не възразявате. Точно това е предвидено и Комисията за защита на лични данни, изрично ги споменах, ще бъдат поканени. Няма, не е проблем, ще бъдат поканени, да, но тук ГРАО, ЦИК, знаете, че сега по изборния кодекс, по новия, това е задължение на ЦИК. Те всъщност влизат в системата на ГРАО и проверяват. Но всичко това е много интересно и, което е по-важно, трябва да е поучително и да има ефект за напред с такова възпиращо действие. Действие, което да възпира злонамерени субекти да злоупотребяват с данни, с списъци и така. Господин Виларов, господин Кисимов, и да се ориентираме към... Действително това трябва да се включи, да се обсъди. Само, че не съм съгласен, че проверките имало някакъв ефект относно възпиране на кражбите на данни, защото при положение, че няма в България никакви резултати при кражби на данни, и от МВР и от прокуратурата отговарят, че нищо не може ли да направят, защото не било ясно кой бил събирал подписите, пък партийните лидери не може ли да носят така отговорност, не може ли да съответно и да ме потърсят по съдебен ред. Казвам го, защото аз бях лично потърпеш на предходните избори и може би едно от нещата, което трябва да се обсъди с хора от прокуратурата или не знам какви специалисти от Министерството на правосъдието, какво трябва да се предложи да се промени в не просто в изборния кодекс, а може би и в някакъв друг закон, за да може да се търси отговорност от такива хора. Наказателния. Да, защото едно към едно казаха, нищо не може да им се потърси отговорност. Ето една тема за нашите препоръки. Тоест препоръки към законодателя за така експонирането на такива състави, на такива деяния. Господин Кисимов. Да, госпожо председател,
Сега, след всичко станало като тук дискусии, аз искам още веднъж в заключение на това да подбереме за следващото заседание най-нужната и полезна тема. А това ще бъде именно разяснителната кампания. Започва всичко, какво ние можем да дадеме от гражданския борд по отношение правилното провеждане на кампанията. Аз като наблюдател в последните избори за Европарламент искам да ви кажа, видях абсолютни статисти в риковете, в сиковете на членове, дори на зам-председатели и председатели. Тоест, това, което предложи там колежката, обучителното звено. Значи, ние трябва да направим някаква връзка и да предложим някакъв открит разговор, ако трябва, свързан с обучението на тези хора, които ще попаднат. Защото сега те се назначават политически, в повечето случаи, по рикове и по сикове, без да са минали поне елементарно обучение и да знаят за какво са там. Ние като борд ми се струва, че би трябвало да се намесиме и то ефективно именно при това те да получат някакво обучение. Да, господин Кисимов, този въпрос вече го така уточнихме, че ще бъде тема на следващото заседание, като набелязахме две теми. Едната за избирателните списъци и проверките и личните ни данни, и другата и съответно секции, гласуване в чужбина, всичко, което е свързано. И другата да я захванем, тъй като тя няма да изчерпим, нали, тя ще продължи да е актуална, за информационно-разяснителната кампания, която да върви по две линии. Разясняване към гражданите, да си знаеме правата, и разясняване за обучение и подготовка на тези комисии, които ще правят изборите. Риковете и най-вече секционните комисии да бъдат обучени, но затова най-вече наш партньор ще бъде Централната комисия, тъй като те отговарят по закон за такова обучение. Известно ни е, в нашата страна нямаме такава държавна изборна администрация. Районните и секционните комисии се формират на партиен принцип, а те биват подпомагани от администрацията на области и общини. Тоест, заделят областите и общините, заделят служители, счетоводител, деловодител, такива все пак служители, които имат практика и опит в изборите, формират едни технически екипи, върху които тежи огромната отговорност да организират по места изборите. Така че тази тема някакси се прилива в бъдеще към един въпрос, който така постоянно се захваща от време на време за създаване на професионална изборна администрация. Но то е така, в бъдеще не е конкретна тема, разбира се, но това, което е конкретна тема, обучението и разясняването на тези, които ще провеждат сега изборите. Драги колеги, искам да благодаря на всички за участието. Следващото заседание, понеделник, 1 септември, 14 часа, тук. Оставаме в контакт, общуваме. Хубава вечер!